едно усещане за ситост. И освен това, пък те ни помагат също така стимулират представника на червата, така че много да се освобождавам, пък одобрените вещества, които трябва да бъдат в организма. Какво друго имаме или нямаме? До 80% по-малко захар в сравнение с предходните хормони на продукта. И когато дискрепи глади, бяха добри и с този състав бяха диетични и помагаха за постигане на резултати. Но с това до 80% по-малко захар стават още по-добри и ви помагат да постигнете още по-добри резултати. Какво още имаме? 100% веган. Изцяло изчистен от животински съставки и продукти. Имаме единствено растителни протеини от грах, нахлуд, баклар и соя. Не всички 4 присъстват във всички продукти. Във всеки продукт има комбинация от тези 3. Защо е важно да имаме комбинация от протеини? Много често чуваме, че растителните протеини не могат да се сравняват по хранителна стойност с животинските протеини. До някъде е така, но когато комбинираме различни видове растителни протеини, ние можем да постигнем тази хранителна стойност, която ни дават и животинските протеини. Разбира се, растителните протеини, растителни протеини от грудка е нещо много хубаво, защото все повече хора търсят именно такива продукти, все повече хора се хранят веган, било по здравословни причини или по етични причини, така че тук сме абсолютно в актуалните тенденции. Какво още? Подсладени с стевия, освен че са до 80% по-малко захар, продуктите са без добавен захар. Те са подсладени с стевия. Стевия е едно растение, така че имаме един естествен източник на сладост, много по-висока степен на сладост в сравнение с захарта, а същевременно без да има калории. И напълно естествено. Тук не говорим за някакви изкуствени подсладители. Тук имаме съвсем естествен подсладител. И какво още? Само натурални аромати. Понеже когато се храним, ние се храним не само с вкуса си, ние се храним с обонянието. Нали, хубаво е храната да ни лакае приятно, да ни събужда сетивата ни. Така че всички аромати в продуктите са постигнати с натуралните съставки. И още нещо. Без подобрители на вкуса. Продуктите са много по-вкусни. Този вкус е постигнат благодарение на сътрудничество на компанията с други сътрудници, които са тествали продуктите и стали своето мнение, така че да постигнем един оптимален вкус, който да се харесва на всички. И освен това, този вкус е постигнат отново с естествените, с натурални съставки. Няма други вещества добавени, които да усилват или да модифицират вкуса, така че да се постигне нещо различно. Без палмово масло. Една доста стойна на последен съставка и изцяло без палмово масло за всички продукти FigoActive. И без глутен и лактоза. Което означава, че това ги прави широко достъпни за всички. Нямаме категории и групи хора, които имат нетолерантност, непоносимост и трябва да се въздържат от тях. Единственият продукт, който съдържа глутен, това е мюслито, съвсем разбираемо, тъй като съдържа фибри от овес. И така, да разгледаме сега продуктите по отдел. Благодаря! Първи е нашия ванилов шейк с страхотен вкус на ванилия от ванилови шушулки. За него важат всичките прекрасни неща, които казвам в началото. Без лактоза, без глутен, без подобрители на вкуса, без изкуствени аромати от светители, подсладен с стевия, с много ниско съдържание на захар, без добавена захар, богат на фибри, богат на протеини. Следващия ми вкус. Страхотен плодов вкус на ягода със следващия ми шейк. За любителите на кафето, шейк с вкус на кафе. Спокойно обаче, кафето, което е добавено, е без кофеиново, така че всички могат.
избягват кофеина. Нашия страхотен, любим шоколадов шейк с вкус на какао и разбира се всички полезни съставки, които в момента изредихме и с отсъствието на всички онези, които не са ни нужни. Супите! Доматена супа, с страхотни пресни домати, на лигът, на бусилен, на средиземноморското прасе и стържаво. И следващата ни супа, пикантна супа с кари и женжипил, с моркови, с червена леща, наистина страхотен, богат, пикантен вкус за тези, които обичат по-пикантно. Смятам, че тук ние на Балканите сме от тази категория. За милко. И последната ни супа, зеленчукова супа с картофи, броколи и прасни с търпотна трена супа. Смето е добива да знам. И накрая нашето мюсли, което е освен с овесни ядки, с малини, с лежници и с парченце черен шоколад. Страхотен вкус и въпреки това смето се отслабва. Как да ги приготвяме? Накратко, 3 ступени лъжици от шейковете се разпарят в 300 мл. Неподсолено соево мляко. Така е по рецепта. Разбира се, за спазени концепцията за веган храна. Разбира се, вие можете да използвате обикновено кравено мляко, можете да използвате каквото и да е ядково мляко. Супите, 7 ступени лъжици се разбъркват в 350 мл. Гореща вода. Имате готова питателна храна, както се насладите за примерно обяд или вечеря. И мюслито, 6 ступени лъжици се разтварят в 300 мл. Соево мляко. Тук отново, ако предпочитате, можете да използвате краве мляко, можете да използвате кисело мляко, каквото желаете. Лесно и бързо. И понеже обвихме продуктите бигуакци, и сме на следващото ниво, е редно да сме и на следващото ниво в програмата Body Mission, която ги включва. Така че, нека да разгледаме какво ни предлага Body Mission благодарение на новите продукти в бигуакци. Ние знаем, тя ни помага за намаляване на теглото. Помага ни за поддържане на теглото, след като вече сме достигнали желаното тегло, така че нямаме този йо-йо ефект, който често се наблюдава, когато отслабим, след това бързо си върнем килограмите и даже още отгоре. И ни помага за един, още един трети аспект. За едно разумно хранене. Винаги, когато бързаме, например, хората, които са на работа през целия ден, бързат вечер, какво да приготвят. Страхотна алтернатива, вместо да поръчваме някаква храна, вместо да залагаме на готова храна, junk food, храни, които са богати, които са преработени и са пълни с вредни съставки, можем да си направим продукт фигуактив, който е полезен и съдържа страхотни неща. Витамини, минерали, освен макрохранителните вещества, като протеини, въглехидрати, мазнини. Как да намалим теглото си? Заместваме 2 пъти на ден, 2 основни хранения с продукт по избор, фигуактив, шейк, супа или мюсли. Ако искаме просто да поддържаме теглото си, тогава заместваме 1 хранене на ден. И когато искаме да се храним разумно, просто когато пожелаем си, приготвяме продукт фигуактив, като понеже не го използваме за цел отслабване, към него можем да добавим и някакви допълнителни съставки. На обяд, например, може да се приготвим супа и да допълним с салата, примерно. Или към шейка си да добавим други плодове, към мюслито също може да добавим ядки и плодове. Наистина страхотен начин да се храним бързо, лесно, вкусно, полезно. Мисля, че е подходящ за доста хора. Така че Body Mission и FigoActive разширяват своята целева група. Нашата целева група вече не е ограничена само до хората, които се грижат за теглото си. Това това е първостепенно. Осигуряваме и наистина дългосрочно управление на теглото. Но имаме и наистина възможност да се, просто да се храним добре. Отново да припомним, че програмата Body Mission не включва само продуктите за заместване на хранене в фигуарти.
Ние имаме още два компонента. Имаме подходящи помощни продукти, които подпомагат ефекта на продуктите пигуати и поддържат, подпомагат организма по време на режим за отслабване или за поддържане на теглото. И имаме онлайн подкрепа на сайта Body Mission. Нека да видим сега нашите помощници, които са включени в програмата Body Mission. Това са билковия чай, който ни помага за снабдяване с течности, като той е богат на полезни билки, имаме протеин паула за прием на повече протеини, което е много важно по време на диета, защото е важно да поддържаме мускулатурата си. От една страна да стимулираме по този начин метаболизма, тъй като мускулите са един основен консуматор на енергия в организма, но също така да не позволяваме мускулатурата да се разгръща по време на отслабване. И другия продукт е ProBalance, който ни помага за възстановяване на алкално-киселинния баланс. Той е много важен във всеки един момент, независимо дали ще отслабваме или не, независимо дали правим програма Body Mission или не, но особено когато отслабваме е още по-важен, защото тогава при различни събитни процеси на тялото ни се образуват много киселини, неща, които трябва да бъдат регулирани благодарение на ProBalance. И разбира се, имаме онлайн подкрепа на сайта Body Mission. Вие знаете, страхотен начин да въведете своето тегло, да го изследите, да се видите напредъка, който правите. Освен това, имате седмични минута, имате примерни рецепти, имате и примерни упражнения, защото, за да бъдем честни, няма как да отслабнем, няма как да поддържаме едно стабилно, желано от нас тегло, само ако променим начина си на храна. Необходимо е да променим и други наши навици, начин на живота, да не повече жалнение, физическа активност, упражнения. Така че благодарение на тази онлайн подкрепа ние насърчаваме цялостния начин на живот да се промени, така че да се радваме на едно страхотно тегло и форма. И една новост, която ще стартира заедно с новите продукти фигуати, е, че вече ще имаме рецепти за всички останали храни, които да заместваме с продукти фигуати, които са изцяло веган. Така че вече имаме алтернатива и с хората, които имат такъв начин на хранене. Преди да преминем до следващата част, бих искала да видим едно обобщаващо видео за това какво променихме в Пигуактив и какво имаме сега. Готови ли сте за следващото ниво? Невероятен вкус! До 80% по-малко захар, до 3 пъти повече фибри. 100% веган с протеини от грах, нахлуп, бъкла, соя. Само натурални аромати, подсладени с стевия, без палмово масло, без лактоза, без глутен, без подобрители на вкуса, без изкуствени отцветители. По-добри от всякога. Чувствайте се добре в тялото си. Започнете сега. LR Figo Active. LR Health and Beauty. More quality for your life. Знаете ли, че вече има хора, които започнаха? Има няколко